път не ставаш, тарикат се раждаш. Ей, няма да завиждате на Георги, колкото и да го копирате, няма шанс да го достигнете. Той е тариката, който го мрази, само под краката му лази. Който му завижда, хич да не вижда. Георги е много луд. Бенавенто, 520 бум турбо е много силно, най-хубавата бърза кола кара само Георги. Тариката специално само за Георги. От Мокрище е героя. А като от Канади Кели, така те БМВ вози душманин будале. Никой наш ще не переле, лев Мокрище, живи бомби. Георги води шоуто, тариката от Мокрище. Яша Георги, ти си човек за 100 човека.